Лъчезарната усмивка на Таня Маринова топи ледове, печели сърца. Лъчезарно момиче ли е Таня Маринова? Мога да кажа, че много обичам да се усмихвам. Аз съм много позитивен човек и това също допринася много за работата ми. Понеже ние зареждаме хората с хубава позитивна енергия и наистина една усмивка може да разтопи ледове. От малка пееш, доколко е важна музиката в твоя живот? Ами мога да кажа, че музиката е моя живот. От много малка се занимавам единствено и само с музика и просто не мога да си представя живота ми без музика. Това, че пееш много добре народни песни и харесваш българския фолклор, помага ли ти като поп-фолк изпълнител? Разбира се, народната музика е, мога да кажа, много сложна за изпълнение, с много богата орнаментика, която допринася да се чувствам по-уверена в абсолютно всички стилове. Живота всичко връща, знай, кой каквото е дал, и за сълзите мои той, без шал ще те смачка тебе, ще ти липсва много, знаеш ли, тази дето рани, но много скъпо, вярвай ми, някой ден ще плати. Видяхме първия видеоклип на Таня Маринова в програмата на телевизия Планета. Сега е време да разберем как се промени нейния живот след появата на това видео. Откакто съм във фирма Pioneer, се запознах с много нови хора и с страхотни професионалисти, с които имам възможност да работя и за напред да правим хубави песни, с които да радваме публиката. Много често могат да те видят в комплекс Приказките. Къде на друго място се изявяваш? Точно така. Много често пея в комплекс Приказките, на това хубаво, наистина приказно място. Изявявам се в цяла България. Навсякъде постоянно пътувам по участия. Тук в комплекс Приказките върви кастинга за млади таланти, за нови имена, за нови лица на музикална компания Pioneer. Какви са твоите съвети към новите изпълнители? Какво трябва да държат, на какво трябва да държат най-много, за да станат наистина едни звезди, да кажем звезди, защото това е нещо много голямо? Така е. За мен един изпълнител трябва да вярва в себе си, да следва мечтите си, да държи на 100% да постигне това, което иска. Наистина няма невъзможни неща. Аз би ги посъветвала да най-вече на сцената да бъдат себе си, да бъдат спокойни, защото притеснението доста често може да изиграе много лоша шега на изпълнителя. И пожелавам успех на всички участници. Каза да следват мечтите си. Какви са мечтите на Таня Маринова? Моите мечти, разбира се, са свързани отново с музиката. Искам да се развивам и да израствам в моята професия. Извън музиката, какъв човек е Таня? Извън музиката много обичам разходките, обичам да пътувам и разбира се да излизам с приятели, да се забавлявам. Най-така нормални неща за един млад човек. Свободно ли е сърцето на Таня Маринова? Свободно е, да. Свободно е, но много скоро може да бъде заето, стига да се появи принцът. За сега съм се отдала на професията си и не мисля така да отделям много внимание на страничните неща. Но все пак ти си един млад човек и всичко, което е добро и е добре дошло, е за добро. Разбира се, трябва да има любов, позитивни неща и музика. Мен най-вече това ме зарежда, музиката. Няма да съм аз, а друга, друга след време, тя ще отмъсти за мене, да видиш как било ми е, спомни си за тази, която до край се бореше за любовта ти. Наивна ти бях, удобна, за мене беше болка, с добро не мога да те помня, но пък ще ме помниш ти, не ти го желая, но знай, че всеки плаща си най-накрая. Си
живота всичко връща, знай, той каквото е дал, и за сълзите мои той, без жал ще те смачка тебе, ще ти липсва много, знаеш ли, тази дето рани, но много скъпо вярвай ми. Знаеш